Над 30 дни годишно е превишаването на нормите за фини прахови частици в Русе. Проблема продължава да бъде сериозен, констатирато от регионалната екоинспекция. Той се наблюдава преди всичко през зимата, като основният източник на замърсяване е битовото отопление с твърдо гориво. Анализа на данните от измерването на автоматичната измервателна станция Възраждане в град Русе за периода 2011-2016 показва много по-високи средни стойности на този замърсител и голям брой превишения през отоплителния сезон от октомври до март. Като проблем се очертава не само горенето на дърва и въглища, но използване на неконвенционални горива, отпадъци за отопление, което рефлектира върху концентрацията и на органичните замърсители като бензен. Т.е. почват да се покачват и нивата на бензен в атмосферния въздух. Необичайно високи нива на фини прахови частици може да има и през лятото, като в Русе това се наблюдава при горенето на стърнища в Румъния. Последно време, това, което сме го коментирали и на областно ниво, е неконтролираното изгаряне на следжитвени отпадъци от страна на територията на Република Румъния. Проведени са разговори, уточнено е, защото забелязваме, че на нашата територия долу-горе нещата все още се спазват. Но ако и това се случи, през лятото нивата ще се вдигнат. Въпреки че има наредба, която забранява използването за битово отопление на пластмаси, гуми и ПДЧ-та, реално много трудно може да се докаже нерегламентирано горение на отпадъци. При обходите се извършва оглед на горивата, които се използват от даденото домакинство. Най-често материалите, които се използват, са въглища и дърва. При извършените от нас обходи много рядко откриваме така наречените нестандартни горивни материали, основно за които се говори гуми, пластмаси. При наличие на такива, съответно, се дават предписания и се съставят актове за административни нарушения. През тази година в Русе все още не са констатирани случаи на горение на отпадъци за битово отопление.